Виждате, че се усложни, със всеки изминал ден се усложни политическата обстановка, напрежение се появиха. Стигна се дори до там да се иска смяната на първия човек в държавата по конституция, на председателя на Народното събрание. Абсолютно необяснимо за мен и то без никакво основание. Вие чухте ли някакво основание да има за искането за такова нещо? Така че прецених, че най-добре е да си запазя доброто име, което смятам, че имам. Появиха се и спекулации за мои зависимости, за които аз не знам, че имам. И с оглед на това, което ви казвам, реших, че по-добре е да постъпя по този начин. Освен това, такива масови мероприятия не участвам, ако мога така да ги нарека. Първият път казах, че ако няма кой друг, ще поема този пост. Тук се появиха кандидати, нека да им се даде шанси на тях. А всички са свидетели, според мен, че нашето правителство си свърши работата. Нямаше никакви забележки по провеждането на изборите. Запазихме европейският път на България. Така че и решихме и доста други проблеми, всъщност всички са свидетели. Нека оценката да я дават избирателите, българските граждани за това, което сме свършили. А как ще коментирате факта, че доста бързо след вашето съобщение вече имаше готов вариант? Аз не знам дали е след моето съобщение този вариант или е бил готов варианта. Това нямам представа. Това всъщност избора е на президента Радев, както и отговорността. След като едно правителство си е свършило работата да се обърне към друг служебен премиер, това е абсолютно в неговите правомощия. И накрая ще разберем дали е било правилно или не е било правилно. Ще останат ли министри от предишния кабинет в следващия според вас? Това не мога да ви отговоря. Въпросът е към номинирания за служебен премиер Горица Грънчарова. Външният министър ще остане ли? Външният министър няма да остане със сигурност. От това правителство не имате предвид. Да. Основните... Той няма да остане със сигурност. Основните въпроси са около поста на вътрешния министър. От Продължаваме промяната казват, че ако той не запази поста си, това ще е ясен сигнал, че посоката остава същата. Как ще коментирате? И това няма да го коментирам. Пак препращам към служебния министър-председател, който е номиниран за следващите правителства. Преди да вземете решението, разговаряхте ли с президента Радев? Разговаряли сме много пъти с президента Радев по различни поводи. Понеже сме на Олимпийски игри, спортистите обичат да се оценяват спрямо резултатите и поставените цели. Спрямо целите, които си поставихте в началото, как се оценявате като резултат? Аз пак ви казах, оценката ще я дадат българските граждани. Аз лично, мое мнение е, че си свършихме добре работата, но оценителят, оценяващия всъщност са българските граждани. След като приключат сега ангажиментите ви, казахте като министър-председател, после надали в политиката или обратно в вашата сфера? Естествено, че в Сметната палата на мен там ми е сила. Аз се отказах от политиката преди 2 години, въпреки всички спекулации, които имаше тогава. И затова всъщност и сега напускам този пост, защото се появиха нови спекулации. Вие се спомняте, в началото бях с повече основания пришиван към една политическа партия, след това се появи някаква друга зависимост без никакви основания, така че и затова е част от решението ми да запазя доброто си име на професионалист в Сметната палата. Благодаря ви.